Здравейте от мен, Станислав Йовков. Вероятно знаете, че обичам спорта и като цяло движението, просто като хоби, но професионално работя като адвокат и това води до повече заседналост през деня. При мен тези две неща често се преплитат и днес реших да ви разкажа нещо полезно, което правя и би било полезно за всички вас, които работят пред компютър или просто са в седнало статично положение. Понеже повечето хора са като мен в застояло положение през работния ден, това води до скованост, болки в раменете, в врата, в кръста и общо чувство на умора. Реших да ви покажа упражненията, които аз често правя, обикновено на всеки час, но вие можете да правите през регламентирани си, признати от закона и осигурени от работодателите ви почивки. Едното упражнение е свързано с отпускане на шията и намаляване на напрежението в нея. Това са прости движения на ляво, надясно, напред и назад. Изпълнявайте го около 10 пъти и ще видите как веднага ще ви отпусне врата. Второто упражнение е свързано с освобождаване на натрупаната скованост в раменете. Може да правите следното движение: напред и назад с раменете. И трето лесно упражнение, което е доста естествено: просто станете, разходете се или пък си раздвижете краката, клекнете няколко пъти. Всичко това ще ви отнеме няколко минутки, но ще ви подобри настроението, ще почувствате ободрени. Може би ще повлияе много по-добре, отколкото приеме на кафена напитка. Споделям, защото е важно да знаете, че законът изисква от работодателите да осигуряват здравословни условия на труд, което включва осигуряване на възможност на работещите да ползват признатите си от закона почивки. Това са кратки почивки през работния ден и обедна почивка, през която вие може да правите всякакви движения, за да рефлектирате на заседналия начин на живот. Като човек, който обича движението като хоби и професионално отдаден на правото, често ме вълнуват тези практични съвети за по-здравословно и по-осъзнато ежедневие. И за това искам да споделя с вас, че ако темата ви е била интересна, то повече с въпроси, свързани с правата ви, ще публикувам в професионалната ми страница, където можете да разгледате от линка в описанието и ако решите да последвате. Благодаря за вниманието.